Здравейте, приятели! Вече трябва да ми знаете името, Мирослав, да. Ще ви покажа. Ето, пак. Ето, нали, вече там, нали, хора, като си написах самото, нали, как му виках? Как мога да го забравя, бати, нещо. Искам да кажа, нали, самият ми микрофон. Ето, ако мислите, че съм базикъм, влизам в Settings. Нали, тук. Хайде бе. Браво. Но бавно заради. Това е много странно. Много странно. Влизате ето тук. Как ви казах? Ето. Voice chat. Ето. И сами ето. Voice chat направите и ще влезе в някоя игра и ще видите, че мога да говоря с хората. Примерно в България voice chat. То са само българи в това са. Аз не смея да вцувам. Има да... Или да ма барнат, да ми спряха това. Ето сега. Ето, видите ли, хора? Аз никога не лъжа. Аз честно ви казвам, никога не лъжа. Добре, join party приятела ми да си гледа работа. Сега ето, хора. Ето, честно ви казвам. Виждате ли? Браво.